Кой то сте навънка? Не, бе, не, бе, газ, бе. Не му щупиш нищо. Ще тръгне, ще тръгне. Ще тръгне, бе. Дай малко назад, напред, малко назад, напред. Като нищо. Ма седни му малко назад, така. Малко. Пусни го сега назад, че ти е чисто. Пусни го 20 сантима назад. Аз сега тук припомпай. Още пак, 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 да изчистиш. Дай малко назад. Без толкова газ, ти много газ подаваш още един път. Припомпай го. Ако искаш сега го заварти направо тук до дървото и ще го прекарай това, че. Ако искаш го заварти, сега го прекарай тук до дървото, е така. Срамно е, срамно.